Здравейте, приятели! Днес е втория ден от оръжейното изложение IWA 2026, на което нашата фирма представи чисто новия си продукт шасито Epsilon. В това видео искам да ви направя малко по-подробно ревю за самия продукт, защото всеки детайл и всяка част е създадена с определена мисъл. Шасито е конструирано от два типа алуминий. Единия е 70-75, а другия 60-82. Идеята на това нещо е в средната част на шасито да е здрав алуминий. 70-75 е с възможностите като на стомана и там, където се завитват болтовете и леглото на шасито, да е здравата част. Предната конструирахме да е малко по-мека, което позволява по-добър рекол контрол. По този начин ложата обира вибрациите и служи като амортисьор. Тествахме го на стрелбище и наистина работи. Следващото нещо, което имаме в ложата е 4 порта, 4 слота, където можеш да сложиш вътрешни тежести, за да балансираш шасито. И както виждате, в страни и отдолу имаме M-LOK слотове, където може да закрепяте пикантини релси и други аксесуари. По цялата дължина на ложата е интегрирана арка релса, както виждате. Съвместима е с триподите на KGI и много бързо може да се монтира към самия трипод, да се сложат аксесуари, които са като планката или двунога. Другото интересно от това шаси е барикада стоп. Той е конструиран с 10 градуса наклон, което при натиск към шутинг турбите създава заключване и намалява вертикалния откат нагоре. Нещо основно, което сменихме в цялата концепция на шасито, е отвора за пълнителя. Той е изнесен с над 2 мм назад и позволява шасито да работи коректно, без засечки, с много дълги куршуми. Тоест, ако патрона ви се събира в пълнителя, няма да има проблем с засичането по време на стрелба. Следващото нещо, което е интересно в това шаси, че става и за лява, и за дясна ръка. Ако случайно след време го използва някой, който е с лява ръка, може да смени екшена и е напълно съвместимо с това. Тук се слагат адаптори, в зависимост от коя страна е стрелящата ръка. От другата се слага адаптор, който запълва тия празнини. Следващото нещо в шасито е този отвор, който позволява много бързо регулиране на спусъците от рода на Trigger Diamond Tech и така нататък. Само с едно шестограмче може да се настрои за много кратко време, без да се налага да се смъква цялото шаси. Тук сме интегрирали също M-LOK портове, които служат за настройване на тъмбрест. В комплекта на шасито също има тъмбрест, който се закача тук и зависимост от нуждите на стрелеца, биометричните данни, той може да се го настрои на различна дължина. Дръжката е вертикал грип с дебелина, която позволява пръста да застане точно където трябва по време на стрелба, без да има нужда от донаместване. Задната част на приклада и формата не е случайна. Ако сте чували какво е камертон, използвахме функцията на камертона, за да може да отведем вибрациите в тялото на стрелеца, което е основно за погасяването на рекол контрола и отката. Тази част затова е създадена в тази форма, за да не задържа вълните на вибрацията в нея, а да я отвежда назад. Приклада е абсолютно adjustable, може да се движи напред-назад. Затилъка се движи наляво-надясно, нагоре-надолу, в зависимост от нуждите на стрелеца. Също и набузника
за много бързо време се маха, за да може да изчистите оръжието и когато стане време за стрелба, само с едно движение да си го нагласите на точната позиция. Това е от нас. Очаквайте още видеа от стрелбището и реални тестове на самото шаси.